sleep next to. Здравей, YouTube. Аз съм DidZombG. В някои случаи Амелия Понт. И днес ще ви покажа как да си направите сервер, Bukkit сервер на Minecraft. И така. Първо теглите Craft Bukkit за версията, която искате да ви е сервера. Така. Малко ми е бавен нета. Влизате в Google. Пишете Craft Bukkit и влизате ето тук в първото. Така. И ето, тук има различни версии, но аз мисля да си изтегля 1.7.2, ето тази, или най-новата ще си изтегля. И ето. Записате го като Craft Bukkit просто. Вместо после да променяте, така, запиши. Чакаме да се изтегли. През това време влизате в bukkit.org. И влизате ето тук Get Craft Bukkit. Ето тук. Малко е бавно. Влизаме в Get Craft Bukkit, за да видим един код, който трябва да се напише, за да се пуска сървъра. Много е бавен нета ми, тъй като снимам и така. Този код ще бъде в описанието, ако не искате да го търсите, разбира се. Но пък, ако искате, го търсете, вие си решавате. Така. Така. Ето този. Копирате ето този код. Така. Тук създаваме папка. Както виждате, аз имам сервер. За това само ще ви покажа, няма да го... Всъщност ще го създам, но ще видим сега. Така. И пишете Minecraft сервер, аз или Bukkit сервер, вие си решете. Влизате вътре. Премествате Craft Bukkit вътре. Така. И докато се премести, да се зададем текстов документ. Така, може да напишете Start, Run, както аз го пиша обикновено, и така, както искате, по ваше желание. Поставяте този код тук, вместо True, False. Винаги така, ако има нещо такова O и после има True, пишете го False, ако ви показват така, по друг начин. Защото има и други кодове. Записвате го, запиши като тук, .bat. Ето. Така. И ето това.
Отваряте го. Ще паузна докато зареди и след това ще пусна клипа. И ето зареди, като ви изпише това down и там другите неща, пишете стоп. Така. И чакате за да зареди. Малко бавно зарежда, както и да е, то ще зареди. После влизате тук, Server Properties файл. Отваряте го с Notepad или там, каквото имате. И ето тук са ви настройките. Така. Тук пишете вашето IP, което може да намерите от ето тук, от старта. На мен, аз съм с Windows 7 и на мен ето тук ми излиза. Но на вас тук може да има Run, S, нещо такова си. На всяко е различно. Така. Ако сте на Windows XP, мисля, не си спомням как беше, но така. Ето тук, като ви се отвори това, пишете IP config. И ето тук е вашето IP. Тъй като аз съм с динамично IP, аз ще ви дам сайт, в който да се регистрирате, ако вашето IP се сменя всеки път, когато прекъсне интернет връзката ви. За това ще ви дам noip.com, мисля, че беше. Там се регистрирате и пишете това. Там ще ви се покаже как може да направя и клип, как да си регнете IP-то. Така. И ето тук Mark. Така. И натискате Enter и то се копира. Спирате това и го пишете тук на сервер IP. Аз няма да го пиша, тъй като имам сервер. И така, за да не ми се бъгне другия. И тук, ако искате да имате whitelist, ако не искате, така го оставете. Ако искате true. Тук, дали да има nether свят, false или true, ако искате, се го оставете така. Тук как да се казва world-а. Аз ще си го оставя така. Тук пишете порта, сервер портал. Аз ви препоръчвам да го ставите така, но вие се решавате. Ето това задължително трябва да го направите на false. Никога да не е на true. Защото това, ако го оставите на true, никой няма може да влезе във вашия сервер, защото е за купен Minecraft. Там. За купен Minecraft, нали? За private Minecraft сервери, винаги на false е това онлайн моде. PvP, true или false. True, ако искате да има PvP, и false, ако не искате. Аз не искам, примерно. Така, тук доколко хора. Аз обикновено го правя 60, но в някои случаи 20. Зависи. Но аз ще си го оставя на 20. Така. Тук е най-добре да го направите на 8. Между 8 и там и 10, но най-добре е 8. Тук пишете как да се казва вашият сервер. Аз ще си го напиша, не знам. Така.
Ще напиша testcraft-bg, testcraft, тъй като така просто. И така запазваме този файл. Мисля, че това зареди. Да, Enter. И отново Start. И ще паузна клипа, докато зареди. И така зареди. И вече е пуснат сервера, но аз няма да мога да ви покажа, тъй като, както ви казах вече, имам друг сервер. Ето го, тук. И не мога да влезна в този. Затова ще го спра. И така, какво още? Plugins. Тук слагате плагини. В описанието ще напиша най-важните плагини и ще ви дам сайта, не сайта, по-точно линка, откъдето си ги изтеглите, защото без тях обикновено сервера не е сервер, така да се каже. И това беше, не е много сложно. Дано да ви е харесало. Дано да съм ви помогнала. Аз съм Дидзон, Амелия Понт в някои случаи. И това беше от мен. Коментирайте, харесвайте и се абонирайте. Ако не сте разбрали, питайте ме, ще напиша скайпа си в описанието. И така, това беше от мен. Довиждане. You'll hear your voice when you sleep next to me.